Еми, няма да карам! Добре, бе! Няма вариант! Добре, чуй нещо са. Това не е сериозно. Това не е сериозно, бе! Ти ми казваш, ти да се състезаваш, защото не е сериозно. Ти тъжанки си прави са! Слушай си да караш с неба, ти тъжанки си прави са! Еми, поне да предизвикаш и ми кажеш, това не е сериозно. Добре, дай едно време, поне. Аз да дам време! Това да дам време, тук съм! Не сега, бе, утре. Не правят цел лето! Дай. Моята кола е с 200 кг по-тежка чакай, от много се твоята кола. Не превъзбуждаш. съм се превъзбудил. Слушай, Мраз да нещо му така. обиждаш, бата. Ма не, аз съм ти казал нищо лошо. Да му обиждаш, бе. Защо? Ето те се здраве. Това беше на всички желания, защо не? Даже не знам, ти не го предложи. Да, бе. Не е верно. Не, бе. Аз ги попитах дали искате. Ти пита Генчо иска ли? Аз те питах Генчо искаш ли? Аз въобще не съм го инициирал това ти. Както и да е. Не, мен бяха ми предложител. Тия мероприятия, това е идеята, бе. Искам да кажа следното. Нищо не е срамно, не. За твое спокойствие. Аз съм спокоен, бе. За наше състезание. Излез и дай. Какво беше, бе, брат? Утре ще видим. Возиме си пием. Как да не е състезание? Аз изобщо не ме интересува принципно не. Аз се подразних от факта, че идвате ми кажете състезаване се с тази кола, същия вариант не е на Макс. Пата аз карам на пара и две от другия път, кой е Сливен ли? Съботата ще е пусна 3 примерно. Колата ти е силна, ма дай време, бе. Аз искам да видя какво време ще нещо интересно. И аз искам. Не, че ти слава колата, напротив, И аз искам. Брат, ти, слушай да ти кажа нещо. Не говорим за слаба сила. Слушай да ти кажа нещо, което мога Аз искам. да не го разбереш погрешно само. Слушай, аз за какво съм тук да според тебе? Времето. Ама аз за какво съм тук да видя време? Чуваш се, какво ще кажа? Ма не ти говориш, защо аз съм тук? Дадеш време. Еми ето, Аз искам да ти обясня, че аз нямам нищо против това, даже се радвам. И аз вчера казах. Видях на Генчо клипа, колата му върви много. Мога да питаш, че той беше там. Колата върви, Аз бе, го никой не казах. казва Значи нищо. аз ако мислих, че това Ауди На 11,5, аз не взех, ще си ви тура на една работа, аз не мисля да стана на него. Аз се чух, че върви, не ме интересува, аз не 9,9 даваше смисъл последно. Или 8. Не знам тук. 9,9. От всякъде тук и между другото гледахме колата. Отстрани на мен ми се видя бързо и хубаво вървеше нагоре колата. Да, чисто вървеше, затова излезна. Аз това чух и че И колата е, нали, как си трябва, тя е в кондиция, тя включва без Значи в кондиция. Еми, смисъл, че Значи в кондиция. Коли, които излизат да се състезават, Няма кондиция. Като казваш се състезавам, дали си в кондиция или не. Е, сега ако изпуснеш старта, няма. Не, не, ти знаеш много по-добре от всички, така че не знам как коментираш ти работа. В момента съм ограничен, знаеш. винаги, защото колата Няма наше оправдание, няма оправдание. Излиза състезавам се и това е. Толкова в момента вървя, утре ще върви повече. Това ще е ли това? ако тръгне в синхрон, никога не мога да Да му не тръгне да му е здрава. Това му не е важно. Никога му е здрава. колата в момента казва, че не върви синхрон колата. Но това е макса на тази кола, съм сигурен. Така ли? Така ли? Кажете си, това е макса на тази кола. Кой? На Евгений? Батко, по колата няма един пластмасов детал. Няма махани шибидаси, няма нищо. Ходи я виж колата. Защо никога не участва в тези? Заради футболна неразбирателство с федерацията и така нататък. Ела виж колата, ела чукни, цялата на желязо. Добре, ние утре ще направим цялата кола, няма нищо. Колата е силна, аз искам да видя колко е силна и това си да дадеш време, ще ми е интересно. Няма парно, няма. Нали знаеш, всеки си гледа, аз знам за мен, ти мога да ми вярваш. Знам, че съм 100%, че съм на лого, защото не мога да надува, да я чупа, нали? И давам ти време. Аз знам, че колата ми е по-силна от вашата, просто е по-тежка. Аз това го знам. Защо е вероятно, обаче какво значи? То е важно колко тежи и колко е силна и това определя колко по-бързо кола, разбираш ли? Времето си е време. Така е времето си е време. Мога да го направиш Колата ми е по-мощна и по-тежка. Но е по-бавно. Не е по-бавно. Не е по-бавно. Евентуално. Казвай хоп, да я скочиш. Как да не кажа, това Те са трибунали, които ти не можеш да дадеш Не, Иванка, той не ги ли би два пъти току-що? Те какво говорят, аз не мога да разбера. Нали? Как скачи, бе, Аз мисля, че току-що Гената ги би два пъти, а те се обясняват като жени. Иванка, те обясняват ли се като жени? Само да ти кажа нещо обаче, сега като карам на лопуста не е по-силно от миналата година, ми е същата. Моите на лопус, виж как върви. Не знаеш, нашите лопуста вече са малко извратени, така че... Моите са.
То мотор не търпи много налягане, за какво си мислиш? Не бате, то мотор е 2.9. Аз съм настройка, аз съм 2.4 сега. Аз карам 2.9, аз ти казвам, миналата година карах 2.9. Ще го правиш клип? Ще го кача в YouTube, естествено. Мисля, че никой не ти спора тук, бързо ти колата. Това да ще го не боли хвана. Биго. Единствено, ето само това тук, стига се, че не само малко искам, завали време, бъде 9.2. Мога да кажа Аз ще го дам. Аз ще го дам на време. Мен някой разпляска ли да направи 9.2? Супер ми. Аз не съм бил тук, напротив, аз се радвам. Чакай, да ти разпляска ли? Не бе, аз викам. Аз съм ти много пъти. Мене почна да ми омръзва генът. Честито 2 пъти ги би. И приключвам клипа, мисля, че с 2 победи няма какво повече да коментирам.